Здравейте, аз съм Руба, вие гледате поредния влог. Днес сме в вила Синтика в град Дякой. Ступид! Сандански. В град Сандански. И беше изненада за мен. Това беше изненада за Рени. Гледаме се в вила Синтика, както казах. И сега отиваме към стаята си. Рени нямаше никаква идея къде отиваме и какво ще правим. Вилата ни е предоставена от нашите любезни приятели и партньори от makaron.bg, като почивката ни в тази вила включва вечеря и дегустация на вино. Така че останете до края на видеото, за да видите вечерята, да видите дегустацията на виното, да видите и разходката ни в Сандански, а освен това, накрая на това видео ще ви дам шанс да спечелите издигане с балон, така че останете до края на видеото, за да видите как да го направите. Аз мога да спечеля това с балона. Не. Защо? Защото ще кажа, че е с връзки. Това да е за някои от нашите последователи, за някои от хората, които гледат видеото. Накрая на видеото ще им обясним. Добре, що ме така, значи аз ще стана последовател на канал. Ама така си с връзки. Ще си направя друг канал. Как могат? Ако видите Кирето 12605 да печели, значи аз съм това. Сега ще ви покажем стаята. Ние все още не знаем как изглежда. Ето. Бъди кифла. Damn! Някакво. Добре. Така. Сега, момчета, едно място. Второ място. Трето място. Четвърто място. Има балкон. Мисля, че бихте се справили. Само още един момент да видим какво да. Балкон е с много яка клетчица. На балкона. Той е доста голям. Балкона е общ, така че тук няма да мога да се надресате. За съжаление. Я мърди. Много яко. Интересен факт за Сандански е, че ако в София е, например, 15 градуса, тук е 25 градуса. Мале, много е жега, тук да. Тук наистина е много жега. Аз след Манчестър, където си извадих зимното яки и ходих с трипуловера ония ден, тук направо ми е много жега. Имате халатчета, трябва да ги покажем. Имате халатчета, качалки, сешуар, обувалка. Значи имат спа. Любомир забрави, че като ме изненадва трябва да провери дали има спа. Така че аз само ще спа, той ще ходи на спа. Или DMS купете бански на Рени. Да, станете член на канала или сега пак го кажа това. Станете член на канала или ни последвайте в Patreon, тъй като имаме нужда да купим бански на Рени. Бъдете така добри да ни помогнете в това начинание. Благодарим и на нашия абонамент. Излез от тук. Станете член на канала или се абонирайте за нашия Patreon, за да можем да продължаваме да правим готини видеа. Също така. Даже и нашите искат да ме заведеш вече на пещите фонтани в Дубай. Ето, техните нарени искат да ги заведат на пещите фонтани в Дубай, така ще станете член на канала или се абонирайте за нашия Patreon, за да мога най-накрая да изляза извън рамките на Европа и да отида и да я заведа на пещите фонтани в Дубай. Ма като за начало да мога да ми купи бански. Но като за начало да мога да купя бански, защото забравих, че има спа в хотела и забравих да й кажа да си вземе бански. Значи, ако поне един човек се абонира до вечера, ще ми вземеш бански. Точно така. Благодарим на нашия последовател в Patreon. Също така, ако искате да подарите незабравимо изживяване на някой, чуете се какво да му подарите, обаче вече сте му подарили абсолютно всичко и не знаете какво да му направите, подарете му ваучер от makaron.bg за каквото вие прецените. Та има всякакви неща. Има почивки, каквато е нашата тук. Има вечеря в ресторанта на шеф Манчев. Има вечеря на сляпо. Демек в тъмна стая. Това е нещо уникално. Адски готино. Аз не съм ходил, но съм слушал само колко е готино. Всичко ти е изгасено, така че да можеш сетивата ти да се потопят напълно в храната. Може това да е скачате за с парашут. рождения ти ден, ще ти го подаря това и ще извикам някоя друга вместо мен, да не ми се налага поне на рождения ти ден да те слушам. Точно така. Това е добър вариант, ако искате да избягате от някой, да го заведете там. Също така може да скочите с парашут. Това е най-уникалното нещо, което някога на мен ми се е случило. Аз съм скачал с парашут. Ето вижте кадри сега. Летял съм с жирокоптер. Вижте кадри сега.
Майко! Да. О, майко. Летял съм и с балон, правил съм дрифт шофиране. Ако искате да направите нещо уникално, някакъв уникален подарък, който да зарадва човека до вас, направете го на makaron.bg с промокод Любака10 за 10% отстъпка. Батко! Ще печелиш пари, разбираш ли, подаряваш подаръци и спестяваш. Това, ако случайно си от Габрово, е най-добрата оферта за тебе. Така че сега Рени ще спре камерата, понеже аз имам други планове за след снимането. След това ще се разходим и ще се пуснем директно от вечерята. Значи според математиката на момичетата, ако подаръкът е бил 600 лева и спестиш 60 нали 10% с твой промокод, реално ти не си ги спестил, ти си спечелил 60 лева, което е една вечеря, т.е. ти ядеш безплатно. Точно така. Ето, тя го каза. Така че спестете 10% и направете нещо безплатно. Чао. Ще говориш ли нещо? Трябва да говоря. Не знам. Отиваме на... Мислих, че снимаш. Отиваме на разходка до центъра и тъй като Рени е шофьора, а все пак, понеже иска да употребява алкохол и спиртни напитки, значи, че не трябва да ходим с кола и сега ще си вземем такси от хотела. Пробвахме всички тези места, които ви показах. Това няма да бъде качено. Бяха много хубави. Сега ще питаме на рецепция как да се... За да мога да ни виждате добре. Току-що обиколихме центъра на град Сандански и ми направи много голямо впечатление едно нещо. Центъра е супер жив, навсякъде има хора, навсякъде има деца, заведенията са пълни, хората са усмихнати, мястото е супер осветено, супер подредено, много яко местенце. Със сигурност препоръчвам да се разходите до Сандански, а сега отиваме до някакъв парк, който казаха, че един от най-хубавите паркове в България като цяло. Така че ще се спуснем оттам, казаха, че има голямо виенско колело. Звънна ми телефона. Ало? Супер звезда. Ами нищо, в Сандански съм. Сега, ние се качихме на виенското колело, намерихме правилното, защото отидохме на детското. И това е някакво колка, че високо. 33 метра. И входа беше 10 лева на човек, което нормално ли е за което е супер според мен, 10 лева за виенско колело. Издигаш се на 33 метра и нямаш ограничено време, което стоиш тук. Някакво може да стоиш колкото си искаш. В момента, в който не си поискаш, светват към една лампичка и те ти спират колелото. Да, бяха много дружелюбни. Човека долу ни вика да ви пускаме ли климатик, да ви... Какво беше? Прозорци да отваряме, не знам си какво, много такова. Колелото се движи с някаква супер нормална скорост. С кабинка е, не е отворено. Има отворено за деца. Има отворено за деца, може би 50-100 метра по-надолу. Се движи с някаква супер лека и спокойна скорост. Не е страшно, дори за човек, който го е страшно да се чини, най-вероятно няма да му е страшно тук. Да. Тъй като наистина колелото се движи много бавно и си изгледа бая сигурно. В смисъл, сигурно си изглежда. Какво значи изглежда си бая сигурно? Не е като прямо някакво открито колело, което да се чуеш като си най-горе, дали няма да паднеш. Как защото така? Се клати кабинката. Аз съм попадал в кабинката винаги се клати. Тази не се клати. Не, просто ти не го усещаш сега, ще но ето виж, гледката от тук реално виждаме някакъв стадион с някакви хора, които витат. Може би трябва да дойдем през деня. Кабинката е синя, да, затова светлината е толкова лоша. Може би трябва да дойдем през деня. Но е готино. Да, в момента е 7 и нещо. И с тъмно вече, много готино. Готино е, със сигурност е много приятничко, така че заповядайте, ако сте в Сандански и да не сте в Сандански, елате в Сандански, защото паркът е супер поддържан, супер готино, супер чисто, супер подредено, хората са много усмихнати. Да, всички го поздравяват, особено него. Напред гледката е супер яка от виенското колело. Момент, че ми заболя ръката. Оп. Ма то не знам може би през деня, може би през деня ще е много по-добре, много по-красиво. Така че, чакай да се виждаме. Да не ни свалят! Няма. Ако ни свалят на първата обиколка заради тебе... Няма, спокойно. Не знам. Така че, елате в Сандански, готино местенце и нещата не са много скъпи. Всичко си е някакво супер... Ама не е като някакъв град, който да е с супер скъпи атракциони и като цяло всичко да е много скъпо. Цените са някакви супер човешки, нормално провинциално градче, само че много добре поддържано с много готини хора. Гасим лампите и изчезваме. Отиваме на вечеря след малко. Да.
вече сме в ресторанта, тъй като днес изпуснахме дегустацията, утре Рени ще шофира, днес нейната дегустация ще бъде тази вечер, а моята дегустация ще бъде утре. Изненадата й беше всъщност, освен хотела и ресторанта, който се казва, че идват хора от цяла България тук, за да вечерят, тъй като продуктите и храната е много вкусна, виното също е много хубаво. Сега ще ви снимаме каква ни е вечерята и ще ви пуснем и малко кадри от нея. А сега ще питаме Рени как се чувства. Как се чувстваш? Много готино, много приятно, нямам търпение да ми дойде. Тя храната дойде да спреш да снимаш, да те ям. Добре. Съм гладна, цял ден не сме яли, Любомир ме държи гладна. Нямам търпение си ходим. Парче ще ми пие след. Моето основно пристигна. Това е веган бол. Аз много харесвам такива. Така че заложих на нещо сигурно. Има императорски ориз. Още какво мразятката. Императорски ориз, зелен, авокадо, едамаме и лакаме и соев сос. Любомир там ми облизва лъжицата в носа и си хапа още салатката. Той си беше поръчал. Браво, браво. Маниери. Порк бели. Врат. Опа, аз си мислех, че е шкембер. Азиатката е брутална. Много хубава. Доматите са много вкусни в салата. Да. Цял продукти са много вкусни. Да. Ево. Личи си, че са качествени. Не се виждам тук. Стигна е моето основно. Свински врат с пюре. На здраве. На здраве. С пюре от морков и картофи. Изглежда супер яко. Много е готино. Оха е много готино. И след малко ще пробваш и карам вкус как е, а сега дайте да ви покажа. Искам много готина изненада, много се радвам. Може ли да ме снимаш докато го казвам? Да. Така, аз се напих, обаче съм сигурна, че тук пише, че за едаш 2 трябва да натиснеш 3. Да, така е. Това е така. Какво ще кажеш за вечерята? Беше много хубава. Рени изпи скромните 7 чаши вино, тъй като нейната дегустация беше днес. И понеже това вино не изстигна. Взехме 2 бутилки. Не, ние взехме още една и човека ни пита да ви сипа ли? И ние, не, ние ще я изпием вчера в стаята. И я изпихме в ресторанта без да искаме. Без да искаме, да. Без да искаме. Просто си говорихме за любимата тема на Любомир, за жени. Да. И Рени каза, добре, ще взема още една. И сега ще вземе още една чаша. Имам странното усещане, че... Не трябва да довършваш това изречение, май. Честне. Погледнете, махна си флеш, отвратително. Вижте колко гнусно седи това нещо. И усещам, махнах си флеша. Но вместо на флеша се бижутата на iStyle.bg. Така че не ми пука, че съм си махнал флеша. Но усещам, че след малко няма да можем да говорим твърде адекватно, след като изпием и тази бутилка вино. И не станат 10 чаши вино. Така че оставям ви за днеска. Смятам да изпробвам всички места отново. Това ще бъде изрязано. Да. И ще се чуем утре сутринта на закуска. Вече треперят ръцете. Не, просто не искам това да влезне. Няма да влезне това в блога. Няма. Виж колко е готен днес тук. Супер романтично. Да, много е хубаво. Оказва се... И басейна да ви покажа. Оказва се, покажи мене да. Ма на никого не му пука за тебе. Оказва се, че ще спиш на балкона. Вина или вина. Вина, най-вероятно. Вина, каза човека. Вина, не знам дали става дума въпрос за вина като вина за пиене или вина като усещането вина. Няма значение. Ема пак, защо ще? Защо си такъв идиот? Няма значение. Ще спиш на балкона. Не мога да снимам на балкона. Но тук снимам и сериала вина, а утре пак ще снимат сериала вина. Ние няма да можем да се пуснем от там. Остави ме на мира! Добре. След блога в Пловдив, знам, че не трябва да се заяждам пред камера.
С тези думи слагаме край на този ден и се включваме от сутринта. Сега, погледнете това разхищение. Че и така хубава сутрин и Любомир пак го хванаха лудите от нищото, стана и почна да размахва ляво дясно. Гледайте, нищо няма. Говорещия с духове. Ужас. Намаляваш биоразнообразието. Доброто. Значи, Любомир в 2 през нощта си пожела да яде ананаси и се запуждаме и има ананас на закуска. Имаше и баница. Дето мен ми текоха лиги цяла нощ. И пържени филийки, и мекици. Като цяло закуската е много хубава. Значи пак има бисквитката на Лео. Рени каза, че се е събудила в много добро настроение. И протеиново барче. Рени. Много яко. Рени каза, че се е събудила. И човека каза, че всяка сутрин имат веган и вегетариански закуски също, което много ме радва мен. Какво мрънкаш пак? Къщо се събудила добро настроение? Събудих се в 7 сутринта с мисълта, че ми се яде баница. И не можах да заспа, защото само вкуса на баница ми беше в устата. И 1 час седях будна, мислейки си как ми се яде баница и как баницата, която направих. Ма то приключи как баницата, която направих, е остана в София, ще се върна и ще си я изям, нищо, че я подарих на баба. Да, и все пак сутринта като звъннах аларм, че ти какво ми каза? Не знам. А? Какво съм ти казал? Искам си телефон, ще го хвърля през перасата букук. Звучи като мен. Не да съм отговорна за това, какво казвам, докато съм сънена. Ма ти си песъм си вярвам. За 10 минути звъннаха над 10 аларми и то отвратителни звуци, разбирате ли? Ми добре. Ние продължаваме да се хапваме. Много е приятничко, много е готиничко. И ще пуснем с малко останем по-адекватно, че малко трудно говорим така. Ако искате лукса, клубака 10 за 10% отстъпка. Повдигни си веждите. Ние се изнесохме от хотела, но се оказа, че хотела още не е готов да ни пусне и затова ще се върнем след 2 часа да си вземем забраните дрехи. По стара българска традиция всеки път си забравяме нещо в хотела и по най-странно стечение на обстоятелствата всеки път аз си забравям някакви тениски, които... А не, като бяхме в Olive Villas, той си беше забравил обувки, хора. И дори не знаеше, че ги е забравил. Да. А мъжете никога нямат много обувки. И... Представете си колко съм влюбен, щом си забравям обувките дори. Кого? А? Това мацка. Не знам какво да кажа, спри да снимаш. Нямам контент, който да изразя в момента, така че да е интересен. Чувствам се някакво такова почивно ми. Преди малко и деца ме снимаха от съседната маса, ме се правиха такива, че не знаят. Че не ги виждам такива спят. И като ги подехте, бях такива тук. Не се притесняйте, аз не хапя, елате, поискате ми снимка. Ще платите 10 лева, ще се снимам с вас, няма проблем. Идей сега, че някой ще напише отдолу как мога да искаш да излезе снимка на хората. Ето тия хора, че го напишат, няма чувство за хумор. Те, ако могат такива хора да не ми гледат видеята, ще са много щастливи. Да, много класи съм, пия вода с сламка. Как мога да дават още сламки в заведенията? Това е толкова природонесъобразно. Да, но все пак се чувствам класи, че пия вода с сламка. Но това не е... Няма нищо класно в него. Това го дават на малките деца, за да не се олеят. Намираме се в винарска изба Синтика, където току-що започна дегустацията на вино, като преди дегустацията минаваме и ни обясняват доста неща за виното. Аз няма да ви разкрия всичко, което научих, тъй като все пак и на вас трябва да ви е интересно. А вие може да разберете цялата тази информация на живо, когато дойдете в вила Синтика и си доплатите за дегустация.
ако пиете бяло вино или розе, то на етикета трябва да гледате да е не повече от 2-3 годишно вино, защото след втората и третата година започва да си губи качествата. Ако пиете червено вино, трябва да е около 10-11 годишно вино, защото след 12-та година започва да си губи качествата. В такива дъбли бъчви отлежава шардонето и червеното висок клас вино. Също така червеното вино, което е висок клас, стои така, в такава позиция, след като е стоял в бъчва една година, стои така 6 месеца, стои така, за да може корабът тапа да е изцяло навлажнена и мокра и да не влиза кислород. Ако сте се чудили някога, ето това нещо на бутилката, защо служи, то не е само да наливате вино с нея, а е за да може да изтиква виното към корка. А ако искате повече информация, заповядайте в Вила Сити. Дегустацията вино сега ще ви кажа няколко интересни факта за всяко едно вино. Пред мен има бяло вино Совиньон Бланк, шардоне, розе и червено вино. Първо, за всички вина общо се прави така наречените два носа. Демек, първо изсипват виното, вие леко разтръсвате чашата, подушвате, правейки се, че разбирате много от вино, правите така. И всъщност усещате много малко, защото виното е като човека. Така ни го обясни господина, който даваше лекцията. След като се отвори бутилката, има нужда да се поеме малко въздух. След около 2-3-4 минути, след като отново хванете чашката, разхладите я и подушите, аромата ще е много по-различен. Така, бялото вино Совиньон Бланк, сега ще отместя тези, бялото вино Совиньон Бланк се проверява като цвят последния начин. Слага се пред бяла салфетка или се слага така на бяла покривка. В случай, че сте далтонист като мен, няма да видите нищо. Така че, ако сте далтонисти, няма смисъл да се правите на разбирачи и да правите така. След като за втори път, след около 4 минути сте разтръскали виното, опитвате. Да, няма да опитвам повече, че вече съм изпил по една чашка от всичките. Все пак искаме да съм адекватен и да се пребера. Това е шардонето. Шардонето, както ви казах... Що? Кой ти е казал, че искам да се прибираш? Шардонето, както ви казах и горе в винарната, отлежава в дъбови... как се казваше? Бъчви. В дъбови бъчви. То е вино за специални поводи. По същия начин разтръсквате, чакате 2-3-4 минути, пак разтръсквате, подушвате, усещате аромата, пивате. Оставате настрани да се не напиете. Розето. Интересен факт за розето. Розето се прави само от червено грозде. Да, има светъл цвят, но се прави от червено грозде. Разтръскваме, чакаме, разтръскваме, минали са вече 2-4 минути. То не е ли разклащаме, не разтръскваме? Разклащаме и допиваме отново. Така, червеното вино. За да разберете дали едно червено вино е хубаво, трябва да хванете чашата и да погледнете надолу. Виждате аз колко малко вино на практика, но след като погледнете надолу, не би трябвало да виждате дъното на чашата. Ето както и тук в случая. Също така, за да проверите дали червеното вино е хубаво, правите така. И ето тук, ако има случайно някъде да зеленее, виждаш ли? Ето тук, ако има някъде да зеленее, то тогава виното не е хубаво. По същия начин. Разклащате, изчакате 2-4 минути. Да, тук си наблегна на 4 минути даже. Да, тук си наблегна на 4 минути и отпивате. Така, белите вина се пият хладни, без лед, тъй като ледът казаха, че разваля виното, а червените вина, температурата на пиене и на съдържание и на... ето, аз спих достатъчно вино да почна да бъркам думите. Да, ама все пак, ако има хора тук, които пият бяло вино с лед, напуснете. Това не е вино. Това е грях. Да, но преди това се абонирайте за канала с камбанката, за да не спускате следващите видеа и също така станете член на канала, защото много скоро, много скоро ще има огромни изненади за членовете на канала. Няма да казвам нищо повече, просто казвам,
че колкото повече членове на канала има, толкова по-добре, защото много скоро предстоят уникални изненади в огромен мащаб за членовете на канала. И това не го казва само защото се е напил. Да. Също така може да станете и наш последовател в Patreon. Благодарим на нашия последовател в Patreon. Това го казваш за втори път. Да, знам. След това поставяме всички чашки така. Благодаря ви, че гледахте този влог до края. Абонирайте се на нашите социални мрежи. И дойде момента да ви кажа какъв е гивъвея. Един от хората, които гледат това видео, може да спечелят издигане с балон от makaron.bg. Как може да направите това нещо? Може да видите в поста, който се намира ето тук. Така че идете в моя инстаграм профил Любака с 4 пътя и там ще разберете как може да спечелите издигане с балон от makaron.bg. А ако случайно не спечелите и искате да пуснете това прекрасно място или искате да подарите някакъв прекрасен подарък на ваш близък, може да го направите като влезете на makaron.bg и използвате моя промокод Любака 10. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващия влог.